Представям ви моята любима рецепта за 100% пълнозърнест хляб от спелта с квас, семена и тахан, която е много лесна за изпълнение и е чудесна по-здравословна алтернатива на пълнозърнестия хляб от пшеница. Ето и необходимите продукти за направата на този вкусен и полезен хляб. Започваме с смесването на брашното с по-голямото количество вода, посочено в рецептата, докато то се намокри напълно, без да останат сухи участъци от него. За целта можем да добавим още мъничко от заделената вода, бъркаме енергично и накрая заглаждаме с шпатула. Спелтата е кралицата на пълнозърнестия хляб заради невероятния си вкус и уникални прочистващи свойства, които притежава. Тя има нежен ядков аромат и изключително богата на неразтворими фибри, които са незаменими за съвременния човек. Покриваме с фолио и оставяме за около 1 час намокреното брашно в покой да поеме водата и продължаваме. Добавяме активната закваска, която може да бъде по наш избор пълнозърнеста, полупълнозърнеста или изцяло бяло брашно и започваме да месим с ръка до пълното хомогенизиране на сместа. Докато месите спелтовото тесто, ще забележите, че то е много еластично и податливо на оформяне, но ако е с по-висока хидратация, щом го оставите да почине, то лесно ще загуби формата си и ще се разлее. Затова ви съветвам да не се изкушавате да добавяте повече вода към него. Добавяме солта и отново умесваме, докато се поеме изцяло от тестото. За да се разтвори солта по-бързо, можете да добавите и мъничко вода. Следва тахана, който може да бъде по избор. В случая аз добавям тъмен сусамов тахан, който има доста наситен вкус и е изключително ароматен, но вие може да използвате какъвто обичате – от орехи, лешници, светъл сусамов тахан или фъстъчено масло. Умесваме отново тестото до гладкост и добавяме семената. Аз добавям пълнозърнести сусамови семена, тъй като използвам тъмен тахан, но ако използваме орехов тахан, например, и искаме да подчертаем ореховия вкус в хляба, е препоръчително да добавим нарязани орехи. След като умесим тестото добре, с помощта на шпатула, почистваме страните на купата и го покриваме с фолио да отпочине за около половин час. След почивката с навлажнена ръка разтягаме отпуснатото тесто няколко пъти от всичките му страни, за да го наситим с кислород и да доизградим структурата му, след което отново го оставяме да престои още половин час в покой. Следва нежно прегъване на тестото, което правим с навлажнени ръце по 4-те му страни, след което го оставяме за първо втасване. Тук е мястото да отбележа, че спелтата втасва по-бързо и бурно от останалите пшенични култури, затова е хубаво да наблюдаваме процеса. След като тестото увеличи почти двойно обема си, е време да го прехвърлим във формата за печене, която предварително сме намазали с мазнина и поръсили с брашно. Действаме внимателно и когато тестото успешно е преместено, го заглаждаме леко с влажна ръка, а след това с помощта на шпатула с тънък връх оформяме страните му. Покриваме го с прозрачно фолио и го оставяме отново да втаса до удвояване на обема. Когато тестото изпълни формата и забележи малки дупчици по повърхността му, е време за декорирането му. Докато декорираме тестото, включваме фурната на 230 градуса да загрее. През това време с помощта на пулверизатор навлажняваме добре повърхността му и го поръсваме с ядки и семена по избор.
Отново напръскваме с вода, за да се залепят по-здраво семенцата и ако фурната е достигнала нужната температура, сложете тестото да се пече. Печете на 230 градуса за 20 минути, след което намалете температурата на 200 градуса и допечете още 20 минути или до готовност. Оставете готовия хляб да изстине напълно и се насладете на прекрасния му вкус. Желая ви успех!